my god. Го чувам. Нали си мъж още? Да. Да знам дали да го махам или не. Ем... Майко, колко ми е мръсен. Маста. Духнах малко, стана... Коледа. Стана Коледа. Ой, май, бое. Сега ако ме пуси сапорт, аз няма да играя лига с тебе, че. Вече, значи, разбрахме как се играем с Аше, значи вече няма да правя глупости. Аха. Едва ли. Добре. Едва ли, брат. Банна ясно, what the fuck. 6 пъти от сега ти казвам, ама не. Майко, Значи, вижда да керето. Значи, фак, чакай, смени с мене. Смени с мене. Искам да се смениш с мене инстант. Виж кой е адекерето? Да. Ей. Някакви са града, зато и казах, виж сега. Аз отивам Ашбот, те ще си мисля, че съм Ашбот. След това то ще пикне Джакс, ще си мисля, че Джакс е топа. О, той е наш много умни. Нърд, Jesus Christ. Много умни. Да, много са умни. Ще изберат нещо за топа. Най-умния си. И аз ще ги дестроя насам. Поседи това пиква и лой. Мога да кажа. Аз ще фане е много добре. Дали, ако те фани, лошо. Ако не те фани, се... Добре, мисля, че ще трябва да се взема това Гаргостен томплейта. Рано. Не вярвам да е... мога да кажа. Той каза, че инвейдват я сега надолу. Те инвейдват ли? Казаха, че инвейдват. Еми, не казаха нищо, тъй, че не е нашия проблем. Аз трябва да отидем да те инвейднем, да ги слоним, да ги набием. Еми, не ни казаха нищо, тъй, че. What the fuck е пак, как ти си тяло? What the fuck? Разстреляй го. Това какво прави? Добре. То май не знам, така имам някакъв филинг, че не може да играе човек. Ай, стига, и co, стига така е. Сега си го бъдува, човек, иде. Защо си толкова слънш? Остави го човека да живее малко е. Майко. Той трябва да се бакне, брат! Не са бакне. Това е болс. Добре. Какво се ставаш? Това е дранг, дами и господа. Ранг в Силвър и Уест. Гледах току-що. Какъв Силвър, ама някаквото и пълзде. Живее. Чупи го добре. Кажи виж как са би Вега. Не така е, батко. Аз не мога да... Meanwhile. Кажи виж как са би Вега. Не така е, батко. Аз не мога да... Взех си Кенена. Доволен съм. Мога да победя. И то пак ще умре. Пак ли го би? Играй го, стой. Дабъл кили ще прави сега. Не! Кога те бият? Левел той е четвърти. Той със сигурно ще е левел отни на пети, докато маня 100%. Той пак от мене. Знаете, като го почна, няма да го става, докато не отиде под кол човек. Ело. Не, лошчичко. Лошчичко. Иди е така. Лошчичко. Добре, човек, добре. Аре, мина да пропусна. Не мога. Но! Що, колко иска да... Маняка му остави. Пема това. Само 44, да.
А така, ще го убия под кутъм, брат. Аз също ще го бия това. Грагос. Така. Добре. Ау. Де така слуша де? Грагос. Много ли го целя? Ти пак направо му влезе от човек. Няма да дам на си. Не. Го по. Ще мога го набил. Какъв е шанса да умре, Ецо? Какъв ранг ли той не е? Майка. Няма unrank пише, че Така, добре. той му използвал това. Брат, какъв луд бе, брат? Той го смайтна. Той е там долу. Едвам. Отвън. Това ще го на... Видя ли цяло заради ута ми, човек? Ой, колко санат там точно ми направи толкова. Аз това не ми хареса най-честото човек, той наистина, той взе fucking... Какъв спрайт. Ай, то. Ай, са не си. О, shit. Поне ти, ама малко не стана. Чай се върнем. Ти искаш да отидеш да биеш, да се биеш срещу Вегар, бе. Ти е топ. Виж? Абе, те това. Така, набихме го. Наби го. За че може ли го набиш въпрос? Не. Няма да мога, ама ще взема. Ти си механик ли гифтед? С това ще взема минините. Аз? Аз пак съм станал човек. Ама да го сваля. Фак. Или? О, фак. Виж колко хора са тука, Айко, ти си fucked. Ти си fucked. Ти си very much fucked. Има ли изобщо жив съм. да имам АД? Нали, армор? Да, аз Да ще... гледам само един АД. Да, виж, жив съм, много съм. Виж, как така? Използвах клока, използвах улта, използвах Ай! Видях, че се стукащо. Ще моля да отида го набия. Отивам го набия. Отиваме всички. Защо няма да направи, той няма айтан. Аз го бъливам толкова тежко, че той даже под колата не му изфали момчето. Аз не идвам. Не мога да джампна. Това. Аре, си с кола! Какво е? Аз да се отчавам, че няма ничего. Ма някакъв рейсист кола, честно ти казвам. Аз съм извън твите, то пак ма би тапанара. Ях ти боща. Кока е? Вземам пак. Набих двамата. Набих Бренда и той джунгла. Fucking Magic Resist, брат. Набих го. Magic Resist има тоя. Карай, аз ще се взема това, брат. Демоник Embrace, може би, или направо Runnan с Хюркена. Пикнах си живея все още.
Да. И ми бях прав, че ще умра от това. Ай, чек, какъв това демидж е, како прайс? Спокой сега, чек. Майко. Какво е? Аз Ай. се бъркам. Мисля, че имаме дракон, който дава такос, ама явно не. Добре. Идвам. Отвам. Ще го набие ли? Ще го целя ли? Какво прави? Кажи ми, че го... Мисля го с милиметър. Що седиш и так гледаш, ако не е тайна? Не знам. И защо ще убий? Ако искаш да Ама той уби. съм твоиш. Вау. Ако мога да кажа, не беше там, чак да живея. Или поне ако беше само един, аз и двама. Деца, не вярвам да умреш, ама не умирай. Нали са? Ти го кайтваш човека, е. Кой е така? Това е стиго. Зато Много трудна игра, човек. Ако сега само всяка една игра, където играем на ранката, е така много хубаво.